Здравейте! В края на миналата година ви показах как се слагат луковиците и ето резултата от това, което сме засадили. Хиацинти, мензохари, крокуси, различни багри. Ето ги, много ароматни зумбюли, нарциси. Ето лаленцата са се показали, също интересни багри. Ето тук е един огромен нарцис и така поетапно си цъфтят в тази оформена леха специално за луковици и за ниски летни растения ще бъде тази леха. В лехата има 3 дървета. Това е червенолистен клен, лагерстремия и червенолистна слива джанка. Ето това е лехата с луковици. Създава много приятно пролетно настроение.